Последен ден в този хотел и се местим в 5-звезден. Да. Сега кажете здрасти на Марти. Марти, кажи здрасти. Здрасти. На кой? На камерата. На камерата? Да, зверска репетиция. Просто уникално. Имаше светлини, имаше музика. Камери. Колегата попита за коня. Екипа още не разбрах какво се случва с коня. Да. Това става загадка, а спасите първа предстои. Продължаваме. Следва продължение. Сега пристигнахме в такъв супер елитен хотел, за който не се чувстваме достойни. Виж погледни, говорим погледни. Аре, не ми кажа. Много хубаво тук. Казвай гречи. Така, понеже те не говорят, аз ще кажа. В момента ние сме супер елегантни и супер искани ядем пица. Дигни пръщчето. Защо не ги дигнато? Една а да не винаги дени. На здраве. Айде, Желаваме и приятна вечер и да вдигнем на здравици. тази нощ си... Да. Живи и здрави. Успех утре. Ели не се чу. Ох, извинявай. Аз гледам в камера. Искаме си палци. Вярваме си, че можем. И че ще успеем. И че ще пицна. И че ще си купим от кеф. Да, и после на афтърпартито. Добър ден! Тук сега ние сме сутринта и ще ходим да репетираме цял ден. И нищо няма да правим, ще висиме, ще облечеме гадните дрехи и ще ни е много скучно, много жига. Оф, вече ми е много жига. Аз имам. Вау, ти... Да, това е моята сутрин. Махни ми левия бритон. Левия бритон, а не десния. Добър ден. Добър. Добър ли деня? Не. Що? Така, днеска е всъщност не е последния ден, днеска е най-важният ден, защото финала предстои след... майко. Може, докато разберем какво правите. След по-малко от 12 часа е финала, ако трябва да бъдем точни, след около 8 часа. Напрежението е голямо, вълнението още по-голямо. Не знам вече къде се намирам, в една Opel Astra съм и така. Двувратка. Черна. Не казвайте номера. 499. Да ни гримират. Да не дай Господ. Сладурки. Васко кръпката, приличам ли ви на Васко кръпката? Винаги. Защото вече ме объркаха веднъж. Никол. Това не трябва ли да ти малко по-надолу? Репетиция свърши. Представихме се много добре. Сега остава само и на шоуто да се представим добре. И всичко ще е супер. Как се представихме според теб? Добре, до вечер се надяваме, че още по-добре. Правилно. Големи сме опасници. Ама ти на клип ли? Да. Или? Това е пещерният човек. Пещерният човек. И от другия пещерен човек. Аз не съм пещерен. Ти си мазният пещерен. Да, изсипаха ми олио в косата за смазняване на косата, защото рокерите са такива. Да. Чухте ли рокери? Здрасти! Има хорица. Как се присламчва?
Добър ден, сега изглеждаме отвратително като сатаната. Ние сме от хорор филм, но това няма значение, защото това сме ние. С нас се снима погрешен завой 7. Какво става? И ние сме от лоши. Олега! От страшни. Забавно ли ти е нещо? Това е забавно нещо. Но ево за прическата. Прическата ево. Прическата е благодаря. Бакстейдж шоуто започна. Здравейте. Здравейте. Вау. С 2 минути закъснение. Да, няма лошо. Аз самия. Всичко е. Остават колко? Едно изпълнение. Не едно. Две ли? 3. На мене са 3. Вау. Приличам на сатаната. Това да Снимаш? А защо да не снимам? Притеснени ли сте? Не. Притеснението никога. Ей, мале! Ей! Най-добрите! Чуйте какво казва хората, че ние трябва да спечелим. Трябва. Заръмна. Трябва ли да спечелим? Не. Не мога да повярвам, че намерихме по-голям песимист от Миленка. Снимай, Мали, снимай, Мали. Май малко обърках, т.е. не съм объркала, трябваше да тръгна малко по-рано. Всичко е наред. Сега ще го видим и ще разберем. Това е част от сценария. Всичко е част. Дами и господа, човека кушум. Как се правихте? Стреля право в сърцата му. Не знам какво се случи. Сигурно е станала грешка. Какво направихме ние тази вечер? Нищо. Нищо интересно, нали? Че победата беше... Победата е толкова сладка, колкото и неочаквана. Благодариме на всички, които бяха с нас. Мисъл, ние говорим от името на Виво Монтана, защото ние сме част от това прекрасно изживяване. Благодарим на цяла Превола, Даяне, благодарим те, обичаме те много. Обичаме те, Дидо! Обичаме цяла Монтана. Благодаря за реквизита, който ни предостави.